Благодаря. Много благодаря, ще се погрижа да бъдат да намерят мястото при нас. Да. Нашата библиотека е толкова богата и напоследък имаме доста хора от квартал Витоша, които тук идват при нас в библиотеката и така, имаме много книги. И ето, че сега имаме още. Оставям гостите на теб, скъпи гости, уважаеми приятели, квартални, учители, мили деца, уважаеми турци, уважаеми гости, Столична община, господин Митов и господин Антов са тук. Искам да изразя радостта си, че направихме тази изложба с Виолета Глобова, именно в нашето си читалище, в нашия регион. С турци, които в цялата си кариера са имали нещо общо с нашия регион или с нашия регион. Читалищата са един малък храм на култура и просвета, но с огромно значение. Нашия район беше наричан дълги години столица на културата на София. Именно заради видните си творци в областта на музиката, литературата, изобразителното и приложното изкуство, архитектурата. Има една мисъл на един философ, чието име забравих, която най-точно обрисува усещането на мен, когато му дам красиво изкуство. И тя е, че изкуството ни позволява едновременно да изгубим себе си, но и да намерим себе си. Ако приемем, че изкуството е душата на един народ, то призват ни с тази изложба възврата на изгрева. Нека запазим душата си. Душа е изпълнена с изгрев, душа отворена към творчество на всичките му проявления и към новите идеи. Уважаеми гости, желая ви приятно съзрецание.